Добър вечер на всички! Добре дошли в епизод 2 на новините на Весточната. Как сте днес? Аз съм добре. Или не съм добре. Май съм в цикъл. Сега няма време за моите здравословни проблеми. Към новините. Следващия отбор се раздели. Наши папараци хванаха казиноджията Наско Келеша и фена на Гошко да се бият. Явно адреналина е много. Да, знам, забавен съм. Ние от екипа на Весочетата разбрахме, че вече не сте в отбор с Наско Келеша. Какво се е случило между вас? Люкината, аз с Наско за Саниевия град ходихме там за нова лапата и ние се скарахме там, защото ме нарича квартален мързел и аз много се дразня и там у Люляковото ходих там да плача, аз у дома. Много ми гадно се стана и у Люляковото си направи аз нова къща. Много тъй, направо. Ебре. Понеже не се разбирахме много като отбор и постоянно се карахме, и защото един имаше един интерес, другия имаше друг интерес, както например Калата имаше интерес за пътища, аз имах интерес да правя ферми и най-различни неща. И в крайна сметка решихме да се разделим, понеже така беше по-добре и за двамата. Смятате ли, че сте виновен за случката? Вижте, аз Люкината все пак, ние се разбрахме, ти знаеш как стават работите, ние там разбрахме се и нали знаеш, всички сме доволни, никой не е изнервен, живеем се. Единия в котел, другия на Люляковото, живота е хубава бе, хубава живота. Това кажа. Аз дарлото събарях оня ден там с майстора си, пак. Люкиналата. Клака. Всичко мина топ. Много ясно, че не съм аз виновен. Аз правих абсолютно всичко, а Калян седеше и се строеше там някакви измислени пътища и на всичко отгоре, когато аз строях нещо, седеше и гледаше байрите. Чакай, микрофона. Възможно ли е да ви видим в отбор с Наско или някой друг от сървъра? Виж сега, ние всички се познаваме от Люлякото, от Котела. Аз ходя у Котела при Наското, той ходи при мен по Люляковото. Ние всички се познаваме, всички сме приятели. Все пак чалгата тук върви нон-стоп парти, всички се познаваме. Айде сега, моля ви се. Това такива въпроси не мога ви отговоря. Край. Айде. Довиждане. Край. Не. За сега по-скоро не, понеже ми е писано да се занимавам с идиоти като някои хора, няма да им казвам името, не Калян. И да, предпочитам да си почина малко. Благодаря ви. Ще продължим след рекламите. Отговорите па нас пръго! Мамо, стига, не искам! Мамо, стига! Моля те! Ама не искам! Опа. Какво стана, мамо? Влиза после. Мамо, стига! Влизай в любимия ми Не магазин. искам! Стига! Старши ще ми прави кръчми. Оха! Диде, мама, това позната ли ти е? Мамо, какво правиш с взривоопасни неща? Ела сега, тръгвай след мен. Да не, стига, мамо! Мамо, не! Няма не, диде, мама.
е моята домашна ръка. Нищо не може да я види. Ще ме защити. Дон, чети ли си? Не, Дончето. Уахаха! Каква хубава казина. Коци, махни с този телефон и си дни. Иванки. Сега мрази тук, бе. Аз вече тук парите изгубих по тамболици вече. Колко играеш тези стомболи, бе? Я дай един диамант да въртнаш. Добре. Гледаш ли каква съм добра? Ето, гледай, не ти е виновно казиното, ма тъпачко. Не ти е виновно казиното, бе, тъпачко. Как така, бе? Ела сега да ти покажа едно друго. Той казино си е перфектно. Аз тук никой... Ако някой случайно ме случа да идва тук веднага да играе. Ела сега тук, гледай сега. Идваш тук, слагаш един диамант, слагаш го в драпана. И цъкаш. Аха! Оке, сега ще мисля да си ги взема. Коци, видя ли сега, Иванки, колко са хубави казината? Ти просто нямаш късмет, нямаш. А вие... Явно нямам късмет, права си. Точно така. А вие, ако искате да дойдете и да играете на тези казина и да печелите като мене хубави диаманти, заповядайте тук. И ние с нашата Иванка ще ви очакваме. Айде сега спирай. Коци, къде си да си ходи? Но за това има магазин за трезъбци. Ох. Дяни, какво правиш тук, бе? Откъде ги взе тук легла? А за какво са ти толкова легла? Ела ще покажа откъде ги взех. Ето тавца. Ти що розово, бе? Ти гей ли си? Не, За какво розово? розовата. Ако искате да си купувате вълна да правите такива хубави стаички като тези, Гейски, бе. може да си купите вълна от магазина на Наско. Той е тук вече след рекламите. Вече съм радясал. Така, нека продължим с новините. БСП и Шестия Райх организираха атака над Белия дом. Както знаете, те имат връжда още от първия ден на сървъра. Армицето и Калата атакуваха ръждясвото чудовище, иззеха нещата му в плен и ги оградиха с цинти, като го предупредиха да не ги взима, иначе Бин Ладен ще направи бум-бум. И познайте, точно така пачата се направи неинтересен, взе нещата и Белия дом замина. Но вече е поправен. Всеки изминал ден, нещата между Шестия Райх и Байден се нагорещяват и ние от Весточната Нюз ще ви информираме за всичко свързано с враждата им. Сега ви казваме довиждане и ме очаквайте в следващия път още по-красив. Довиждане!